Майнкрафт трейлър, едно друго, трето, пето. Сега ще го гледаме официално. Майнкрафт филм ще излиза. Който не е разбрал. Ето, днеска излезе трейлъра пресен. Ще има Майнкрафт филм на 4 април 2025 година. Тоест Майнкрафт филм преди GTA 6. I can't believe it. Сега ще видим трейлъра, който е 1 минута и 19 секунди. Почва малко като това. Цар Лъв. Така обстановката така ме предразполага да видя Симба всеки момент. Не, какво е това, бе? Това прилича на все едно до гринскрин, все едно аз съм го правил. Какво е това, бе? Ужас! Майко. Какво става, бе? Какъв е това, бе? То не беше ли Аквамен, бе? Защо е с перука, бе? Какво става, бе? Розова овца. Това е референс. Защото е Майнкрафт. И овца, и розова. Майко ми все едно, вижте. Това е та овца, бе. What the hell? Next year. Бихте. Let your imagination. Куч. Run wild. То тук що крафна. То крафна нещо, ти видя ли? Какво крафна то, бе? Казан ли си направи, бе? Видя ли го, бе? Гледай. Ето, виж. Чакай, ще разследваме. Това е желязо. Я да видим сега какво крафна. Така рецепта в Майнкрафт няма. И хабуш. И направи казан. Крафна си казан. С 3 железа. Така рецепта в Майнкрафт няма. Това филм е недостоверен, не ми харесва. Крипер, бягай! Как се казваше това, бе? Това дебеля. Who are you? I am Steve. Стив е на 60 години. Това е деда му на Стив. Това не е Стив. Това е пра Стив. Това диамант ли държи, бе? Не, това е маяк сигурно. И аз имам такъв маяк. Okay. This guy is such a toolbag. Тулбак. Схвана ли го, защото е Майнкрафт и е инструменти, тулс, нали, и тулбак, защото е, нали, Майнкрафт. Майнкрафт муви. Аз съм Шашинг. Много хубава къща, между другото. Интересна. Не ми харесва, че не са представили актуално стълбите в Майнкрафт. Лична Тетрис купчета, дето ги редиш. Те са стълби, не са такива. Виждаме варели. Такива прозорци няма. Би било и яко да има. Може би ще ги добавят. Това може би е тизър за следващата версия. Това няма да го коментирам. Четвърти април. Не е добре. Не знам. Не. Аз. Значи. Как? Само. Това прилича се едно. Съм го снимал тук хола и съм опънал един гринскрин и тия ходят. Какъв е това гринскрин? Това е отвратително! Не. И това е Стив! Това е Стив! Това прилича на деда му на Стив, който е бивш и настоящ битов алкохолик, преживял поне 3 развода и има 4 неизносени деца. Какъв е този Стив?
am Steve. Дали ще има Хиро Брайан? А то защо е с розово и така? Какво става, е? Не, това не е добре така, е. Дайте да реснем, да го реснем и да от начало да пробваме работата. Да, директор, креативния отбор зад камера, including BAFTA, директор, фотография, 127 часа, Transformers, Oscar winning production designer, Grand Major, The Lord of the Rings. Искаш да ми кажеш, че тия всичките, дето тук и това. И това. Тия всичките и това. От тия всичките това. Не. Това е прилича на психотрилър, ужас, паранормален филм такъв. Това ще травмира децата, бе. Не е добре.